Хора, морето е там. Хора, страхотно. Хора, морето, морето. Снимат как идете. Mm-hmm. Е, важен процес. Това е най-важната част от намаги влоговете. Дойдохме на плаж. Лел, чакайте да излезем вънка. Отиваме на Кея, за да си направим красиви снимки за Stars Dance. Бързо на светлината, бързо, бързо! Денята ми днес. Ще оплаш хората. Наградата за най-добра артистичност на сцената на 16-та Арт Олимпиада Хармония и сила отива при Днес от сутринта ми почнаха лошите работи. Значи вижте колко ми е хубава тая ръка. And then. What the fuck is this? Не знам как да фокусирам, но what the fuck? Трябва да натисни стоп скрин, вели нови нови тъч скрин. Къде го видя този тъч скрин? Не бе, нови. Майди бе, бич, върви. Оле, боже мой. В Бургас сме, отиваме да хапнем в моя галерия. Може би ще срещна някой от вас. Мека възгоден си ли бях? Да. И след това се отправяме към хотела в Созопол, за да се оправяме. Еми сега, ни трябва да маркодират къде сме. Маля, what the fuck? Липсувай във влога! Брат, може ли да седи половин час съвсем нормално, съвсем спокойно и така да прави? Не значи само what the fuck. Добре, диди, че поясни! Боже, ако ние превъзпитаме с тези 3 дена, да не знам. Ма ти, нали знаеш, че ние винаги, когато седнем на маса, почваме да обсъждаме диди. Маски си служете. Оле, маската ме, че маската превръзки. Трябва да сме екологични, трябва да сме защитени, трябва да сложим маски. За майка му къде ми е сложил маски? Господи, Диана! Защото не си спомня бие бето! Бие би мазна! 14 годишно дете! Чакай да се обадя на мама! Чакай да се обадя на мама да питам къде си ми е сложила маската? Одеве! Мамо, къде ми е портмонето? След това, мамо, къде си ми гащите? Танцувам или социен или без? Да. Окей, отиваме да душчим. Дойдохме в Бургас, направихме панаир. Много ясно, повдих чани топа. Аз си забравих портмонето. Да, така е. Така е. Има ли сол в таратора? Няма сол, нали помниш? Идя ли? Сложи пипер в таратора. А Ириан има ли? Супер, и солче за ми. И една сламчица за мен. А, Ирианче, Ирианче. А, ето ги Андрея, там са. А, да. Снимат как идете. Това е важен процес. Това е най-важната част от намаги влоговете. Един на мъжец това. Ни да я дължиш камерата, моля. Няма. Но там ще я обърна.
Къде е Андрея? За теб. За теб. А купа е там. Яде. Яде. Андрея. Купа да е колата. Андрея. Андрея Ивановна Делчева. Да. Значи си във влога. Чисто по-български. А е реално с свинска чорба. И така. Да. Не, но не е алкохол. Какъв алкохол? Отиваш на състезание. Ама вечерта, аз няма съм натряска. Какво вечер, вечерта не мога да ти дигнем? Диана, ти от половин капка се натряска миналия път, не че нещо. Много леко беше това. Да? Не беше чак да не помня нещо сутринта. Да, ще ти купа и за тея форте от аптека и си готова. Не може да се прави по-добре на тази приятел. Много такива как Христа е тук само от може би 2-3 седмици, обаче за там по-повече, отколкото пренаелите, която вече е от година. Знаете ли, играхме на какво съм аз? Знаете ли как обяснявам на личната страст? И ние играхме! Да, и те играха. Дали има книга една? Хора, отиваме малко сръх... Да ти се клани, като идваш у вас. Искам да, да масивам. Отиваме по-първо магия да си намери една книжка, защото съм много образована и после малко на разходка, за да ни починат краката, по-скоро да ги разтоварим малко. И... О, Макдонал! Чакай да си видя книжката, айде. Дами и господа, по следваща спирка, Сузопо, бич. Майите купи чанта, която мириш на риба. Тя не мирише на риба, what the fuck? Брат, ти адекватна ли си? Ще да помиришиш се. Не, не искам да помириш, защото помирисах, подуших и облизах. Да, още 35 минути дълъг път заедно с тези двете отзад. Хора, морето е там! Хора, страхотно! Хора, морето, морето! Чакай, да намерим къде живеем по. Морето! Къде е морето? Вътре, май. Морето! Окей, вели си Велис Лейс и Магис Влог. Там има кораб! Там има кораб! Виждате ли кораб? Тихове! Кораб е на майната си! А, тази жена има целулит. Надя, не, аз тук ще умри диван. Здравейте! Вижте, си справа на коса съм. Ето ги. Опа, сексис! Внимай, че ми се видят гащите, бе! Тук имаме от тази страна. Ако искаш да снимиш за хаоса. Луди хора. Аз няма малко. Не сме най-яки. Да. Неготовата... Ще ви кажа Андрейка. Неготовата Андрейка. Оля съм смиглата. Оля представител. Неготовата Андрейка. Ира. Не, че ако нали ми е добре е тук. Добре, последваме да се приемаме. Baby girl! Това ще щупи! Това трябва да е по-надолу! Оп, не мога да работя с тези неща! Най-накрая спрятам да се шуя. О, само това, нали? 100 часа маньяк. Тя не е тъп, сега две пухчета и се суши като... Чакай, пачка ми сега! Хора, до тука бяхме. Климатиците спряха. Не! Ели готова си? Хора, няма климатици. Та батерия пада. Не, нищо не пада. Кой пада? Що, готови сме. Публиката на слънце. Никога ще се влазе, тази кудърска. А как да го обърна мен да ми снимам? Добро утро! Днес е втория ден. Не успях вчера да снимам, тъй като беше много напечено. Да. И... Не, няма! Тук има кошара!
Има девиска коса. И да, беше много напечено, затова мама не успя да снима много. Но днес ще се постарая да снимам повече. Първо, тъй като сега е 10 часа, ще решихме да отидем на плаж, защото танцуваме в 6. И имаме време да отидем на плаж, така че... Тъй като съм на диета и сега имам някакви пълни продукти тук. А, кажете здрасти. Не, че много се виждате, де, но... Здравейте! Да, и току-що изядах няколко бисквити и това нещо, което естествено, че няма да фокусира. Ето. Добро утро! Мама, всички са ти научили репликата от сторито. Добро утро! Добро утро! Къде ти сторито, мамо? Добро утро! Оля, да направим такова видео. Разменям си с мама животите с 24 часа. И ще трябва да се дай да снимам. Добро утро! Не, ти трябва да снимаш видео. Добре утро! О, поне най-накрая ще мога да пиша с правописни грешки. Нали? Кажи добре утро! Добре утро! Дойдохме на плаж. Чакайте, така слънцето да ме хваща. Нищо не виждам. Какъв е флага, бе? А, зелен е, зелен флаг. Току-що се наредихме всички по шезлонгите. И сега отиваме къде? Къде отиваме, Мони? На море. На море. На море. Вели, а ти къде отиваш? Ставайте. Е, там отиваме, там и там. Ще се ходим ли на бананчето? Айди на водно колело. Може да се правят снимки на водното колело. Аз съм взела лентовия фотоапарат. Дай на водно колело. Ааа, Мони! Е, дай, ние че викаме, мъчи! Няма нищо, няма. Ама аз съм навита за водно колело. Много е яко, има и парзалка. Моничка! Шуш! Ти имаш ли някакво? Да, ние се мачваме тук с банския. Мони, ти се мачваш с банския, ама Монито е малко в... Банския, банския. А, да. Да, мала. Очаквам, че съм така, фръци, фръци, фръци. Да. И да! Нещо такова. Пари, фука. Фука, вместо фука. Чакай се. Да, с камерата не мога да се потопа, но все пак, ето, наслаждавайте се на красивото море. Виж, виж колко е чисто. Сузопа обичес. Така, Хриси, Ели, Иринчето. Така ви ги казвам да ви оставям инстаграмите. Айде, влизай, влизай. Влизай, не мога да снимам, все едно с... Мани! Хайде, давайте, давайте! Дайте за контента, давай! Много са послушни. Казах да се къпим и те си къпат. Мамини сладки. Като пилета в локвичка. Съблюдавайте дистанцията, коронавирус! Да питам колко човека можем да се... Значи, само да кажа защо има нервно напрежение, защото аз искам да ги да ги стоваря е на туи нещо. Е на туи. И
после той да се обърне и да има хубав влог. Вижте как се старая за магия. Айде, аз се обърна. Да. С двете камери снимам. Значи, какво се случва сега? Аз ги наблъсках в този купол. Те не искаха. Но аз казах, трябва. О, не! Дай от тука да те ритна и ще влезеш. Влизането е много яко. Браво, Ринка! Монка, давай смахово! Смахово вътре! О, не, не, не. Отървах се от тях. Ей! Маги, като гледаш видео, сам ти кажа, че трябва дрон! Взето децата някъде в открито море. Не знам как се виждат или не, но се чуват на целия плаж. Ей, връщат се! И аз ги снимам. Ей! Сега ще най-интересното излизането. Влизането беше яко, сега ще излизането. Вау! Всички живи, здрави! Монка ексайтинг! Маги! Жива ли си? До кръв погледни! Защо? Държахто! Боже, горкото ми! Ми кажете впечатления някакви! Те само викат спри, аз викам, айде по-бързо! Беше много яко! Беше уникално! Маги, ние по-екстремни маменци, мамино! Беше уникално! Винаги! Вели, тихо! Вели! Тихо, не покачвайте там повече! Не знам, вие не се видяхте много, но се чувахте на целия плаж. Искам да ви кажа, че сме готови за останалите. Турбулентът е издържана. Понки. Гъза ми изпълта вода. Всички живи, здрави. Всичко е точно. Само гъза ми не е здрав. Хора, никога повече няма да ги послушам тия шматки. Това беше ужасно, ръцете ми кървят. Удържане. Това е... видеопроф. О, там има снимки, хора.
О май гад, ръцете ми, всичко ме боли. Магито през цялото време беше така. Не се качвайте на това нещо. Никой да не се качва на това бас. Качвайте се, много е яко. Никога. Здравейте, хора. Тя за това винаги е гладна. Оле, Криси, напиши го това! Криси! Криси! Значи, Монка! Дида е с две захранвани. Да. Тя за това винаги е гладна. Ох, боже мой. Ето Монка се поче. Едното са изпрани и другото казва на по-голема. Тя има четири реално. Да. Имаме тънко и дебело. Добре, цялата ми камера е в. Току-що се прибрахме. Между другото, искам да ви се похваля, че от морската вода пъхките ми буквално се изчистиха. Не, не може. С труд се завоева това. Завоева? Да. И сега ще се изкъпем, тъй като трябва да обядваме и да започнем да се подготвяме за... Господи, ръката ми трепери. Да се подготвяме за състезанието. Буквално от онова нещо ръцете ми треперят все още, като ги дигна и те треперят, просто защото се държах супер силно. И на тази ръка все едно съм била някой, буквално е драстично зле. Имаше много кръв и сега малко се успокоивам. Тресе са като ненормално. И да, сега започваме да се оправяме, след това някой ще готви обяд. Кой ще готви обяд? Малко тур в нашия апартамент, че Маги така ви снима, нищо не ви снима. Имаме супер кухня, дори аз им готва на моите кокошчици, тук всички се храним. Тук трябваше да спи един човек, но спът четири. Виж как грим ми направиха! Страшно си! Не, няма да се развали, защото ще се развали, но е уникален. Е, хубаво ти си е, хубаво. Тук нашата тераса, да. И морето. Голе няма, нали? Няма. What the fuck are you doing with my car? Чакай, бе, не се чува в лук. 1-6. Сега мога да изпсувам и аз. Сега съм много спокойна, защото си правя мъчни линии. Да. О, не, толкова люблю да му съм. Еми, вчера беше доста по-късно. Маги, някой гледа от Гуара Ветисян. Много внимателно. Не, не съм гледала. Тя е така обича. Ами целани кърпички имам там на скрина. Хора, готови ли сте? Не можем ли нещо? И тралива така. И тралива на гля. И як я грин, Ева. И да ли трябва да благодарим на това? Чудо. The best from the best. На това чудо, което самото то не е готова, играй соло преди всички вас. Well, чакайте да излезем вънка. Ти винаги така казваш. Ми винаги така казвам. Така. Здравейте! Току-що се нагримирахме и... чакайте, ще ослепея тук. Не, всичко ще ми текне. Току-що се гримирахме и след малко тръгваме за сцената. Този път ще помоля мама да снима повече, защото вчера тя не снимаше абсолютно нищо. И днес грима ми е буквално много glow up, защото... Чакайте, че тук... Ми каза, че влоговете са ми много интересни и аз съм трогната от това, но... ето, тук ще ви го покажа грима. Много съм proud от себе си, защото направих на Велито. Вели! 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 Ела да си покажеш грима на влога. Направих на Велито абсолютно същия грим и съм много, много доволна от себе си, защото имам и брукат. Вели! Виж този влог. Сега си мачваме. Аз имам мокър бретон. И Андрея. Аз имам мокър бретон. Имам... Пък! Дяк!
Здравейте, Маргарита Стойкова. Аз още се да. Какво имате да кажете преди да излезнете на сцената? Аз мога да кажа. Мързи ме. Моля? Мързи ме. А, муд. И така, преди да излезем на сцената, как е настроението? Само ще ви кажа, че прибих някой. Чай, че не си на фокус. Да, прибия с другата ръка човека, който е шарен и каши на протираш костюм. Може ли да познаете от първия път? Кой е? Не, няма! Диди 06! Ей, сега излизат нашите матки. Излиза към гръз. Към гръз. Ето ги нашите мацки. Номер 615. Дай му фокус. Танцът се казва Breed. Дишай. Breed. Всички да дишате към алжа. Айде, няма ли да викаме? Айде, няма ли да викаме? Айде сега, мацки. Come on. Отиваме на Кея, за да си направим красиви снимки за Stars Dance. Бързо на светлината, бързо, бързо! Трябва да е секси, трябва да е секси. Стана ли че е муха? Да, аз макар муха. Фотосесия тайм. Тъй като камерата няма много батерия, направо ви казвам, че свършихме с фотосесията и сега отиваме. Отиваме да търсим бокса. Опа, батерията отново, да. И отиваме някъде да хапнем, след това имаме гала концерт, за това бай-бай, защото камера йок, т.е. батерия йок. Аз ще продължа. Добро утро, това е ден 3. Ден 3? Да, ден 3. От състезанието и... Защо отново не съм на фокус? Сега е около 12 часа. Както виждам... Както виждам, на плажа е доста пълно, тъй като днес е събота. И ние днес половината решихме, че няма да ходим на плаж, тъй като трябва да се оправим, защото днес много от нас имат сола, които са в категория шоу, което означава, че трябва да има повече грими и прически. Затова тук сме с Велито и Ирина. Останахме тук. Сега ще отидем при тях. Нахраниха ни с палачинки сутринта. Бях много изумена. И... А, те са започнали. Уморена съм. Чакай, ние сега почнахме. Ирина, някакви предчувствия за днескашното събитие, днескашния ден. Ми, много искам да мине добре, защото много се старах, ама съм много притеснена. Ти? Ами аз не съм притеснена. Ти? Ти не играеш. Да. Добре, иначе Ирина, всички ти се молим. Денята ми днес. Красотата на вличугите. Да. Да. Второто ми творение, което в момента се оправя. Защо така развалих? Творение. Тя е Феникс. И третото творение. Не, аз съм Фрида. Ако някой не да за някой, ако не е ясно. Фели! Да? Виж тук. Къде? Тук. О, да! Монге! Не. Фак. Ели! Опи. Кери. Опи. Хриси. Да. Опи. Те тралята с ням, за жал стря. Не, много ми пръскат. Не, да няма да го кажеш. Ще оплаш хората? Що бе? Обиш, колко съм красива, справа коса. Вело, трябва ми сложиш венеца. Гайз, 5:30 е. И сега търг. 5:30!
Сега ще тръгваме за залата, защото не се плашете, аз съм Фрида Кало днес. Ирина е дракона, дявола, влечу го то. Всички сме тука. Сега е Андрейка да дойде. Не, направи. Няма Андрейка. Имам мустачи, имам вежда, имам много обици, гривни, ето. И там някой се разхожда. А, това е мама. Последни думи. Не знаех, че... Преди гангрената. Не знаех, че родих Фрида. Но талантливо това дятел. Само тук вежди не е изчипани. То нарочно. Тя нали е такива разраснали, аз затова не ги изчипах преди това. То не че много се вижда дека цяло, но аз мислих да нарисувам отстрани някакви косми, ама нали имам мустак, стига толкова. Ай! Здравейте хора, искам да кажа, че Маги тук 3 дена нищо не е влогвала почти, затова се надявам да включи това видео в YouTube, така аз да ви просветя малко. Не чакай, правилно ли е тази дума? Да разберете какво се случва. Basically, току-що изтанцувахме последния си танц и сега почти е свършил гала концерта. И сега има награждаване. Маги си изтанцува солото, което и беше най-важно. И най-вероятно ще е наградат, да се надяваме. Да. That's it. Но I don't care. Наградата за най-добра артистичност на сцената на 16-та Арт-Олимпиада Хармония и сила отива при Маргарита Стокова, Пловдив! Благодарим ти! Ето мами на златно. Това са нашите таланти. На 16-ти път получава колективът Стартен Сендър Плоди Вежда Стойкова в стил модерн контемпорари. Аплодисменти за тях. Не ви чувам. Останете на сцената. Сега, Гран При в стил етноденс, характерни танци, отива при Стардейс Център отново с ръководител Надежда Стойкова. Сега ще вечеряме. Айде фокус. Тук ни готвят вечеря. Ето я Дидито 06. Покажи как се яде. Покажи как се яде. Значи това е кроким, а това оста. Докчен. Аучна оста. Голяма оста. Да. А доктора за полегъра ми каза, че имам голяма захапка. Господи, Дили, това е моят влог, а не е твоя педиатър. А, Хриси. Добре. Ели? Картината е вашата, какво да? Аз няма да се показвам. Не, добре. Имам ушички. Опа, много шляпа. Остана една лъжица. И готвим сега, ще вечеряме. И така, днеска ми е сезайто. Добре, това беше достатъчно. Чао! Ура! Първо да кажа, че вече тръгнахме от хотела и се прибираме към Пловдив. Но отново минахме през мола, за да хапнем. И на момиченце дойде и ми подари подарък, който ще си спомням, защото е морски и ще знам, че е от момиченцето от Бургас, което ето, тя ми е направила две обички и морска гривна и ще знам, че са от теб. Благодаря ти много, ако го гледаш това. Надявам се. Здравейте на всички. Току-що се прибрах в Пловдив. Сега е
9:30 и цял ден пътувахме, бяхме дома в Бургас и като цяло нямаше какво толкова да снимам, затова реших просто сега на спокойствие, най-накрая от 3 дена съм на спокойствие, реших просто малко да ви обясня, да подведем, как се нарича на български, обзето да сложим край на влога. Съседанието мина доста добре, доволна съм, въпреки че колената ми изглеждат по този потрясаващ, красив, лилав начин и на ръката ми изглежда по този начин. Доволна съм от това, което направихме, доволна съм от момичетата, радвам се, че тези 3 дни проведох с тях. Ще се радвам, между другото, ако ги последвате в Инстаграм, ще ми оставя инстаграмите долу в описанието. Получих награда за Best Artist, което също е много, много благодаря за тази награда. Наистина много ме трогна. И да, представихме се много добре. Наистина съм адски изморена, защото да живееш с 9 момичета в една стая, т.е. в един апартамент, е много тежко. Много тежко. И затова имам чувство, че сега ще спя поне 3 дена без да стана, въпреки че в събота отново имаме състезание в Хисаря този път, така че, между другото, ако ви е интересно влог от Хисаря, пишете ми долу в коментарите и да видим дали ще направим влог и от Хисаря. Да, надявам се този влог да ви е харесал. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми, тиктокът ми и да проверите на момичетата инстаграмите долу в описанието. И да ги последвате тях, естествено. И ще се видим следващия път. Чао!